въздуха Макдоналдс! Значи, нали ти играеш там с трите раси, първо играеш с тера, типа. Спи човека. Кажи им, че трябва да се го заслушат. If you know what I mean. Да, това е тук. Плюс бере там. Полиция, два патрука. Сега го хващам. Идва на кичана. И го взема на 360 носкоп. Его тук е. Майко, в кичана е кампи, брат. L за L, G, B, T. Не. Слави да клеша. Да клаша. Не! Окей. И аз не бих. Разбираш ли, мамо? Няма кой остане. Много съм объркана. Брат, ти ли сляй да спиш ляш на сола, спиш камти? Ти ли стана? Ти ли сляй да спиш? Или аз ще сола да спиш, брат? Ще ме преспиши. А ти мислиш, ще бам ли, бе? Не, бе. Аз съм сигурен, че си сериозен. Ама виж на, толкова ли? Чакай, Муфи! Изнервя, ма някой край. Извинявай, изпишете на мен, приятел, тук има 115 кандидата. Ще умреш действено тогава. Лохмани, едно време по това време ставахме. Киро брейка, брат, така! Киро брейка! Едно време, чат! По това време, едно време, ставахме, чат. Вие знаете какво стана на въпрос, чат. Не, се спя. Много повече се занимавам. Няма паузиране! F1, F1, къде е F1? Тук ли е? Това ли е F1? Чакай малко, бе! Остава усетима, бе! Като пуша под кухнята е, момчета! Дай! Да звъня на 112! Вай! О, ние се движим! Дръж пътя! Идва кола, дръж! Хора, а вижте сега, не може и да ядем жито след този стрим. Който е от Преслав в чата, да идва към парната махала за всеки случай да патрулира. Кое? Ти обичаш ли да ти крещят? Букук! Букук? Да знаем, че нали сте вие сте двойка и тогава трябва да бъдем. Трябва да се звоним. Да. Сол. Схема е, нали? Добре. Въртим, нали? Въртим. Йо, чат, ще въртим.
Видиш, майко. Добре. Край, любимия стример приключи. Това е, свърши се Цеко, Цътрекануло, капут. Аз знам. Чайте в пепел. Какво става? Нищо. Ей, спи. Бебче, дето и викаше. Една руса. В 33 се намериха. От 33. Аха. Коя е Габриела? Не знам. Не я познавам. Наистина. 5 minutes later. Няма такова. Това ти е за Габи? Не я познавам, Габи, не я познавам. Не я познавам, бе. Мета. Ма ще поди паркета с под тебе. Бързи са малко. A few moments later. Бързи са, че минавам. Извинявай. Приемаш ли? Погледни, мамиличко. Спомни се. Ари, бе! На път съм. Стелето те защитава, кажи едно благодаря. Благодаря ти, Стеле, че ме защитаваш. Влез с работата, е гей. Really, nigga? Капут. Пременя се. Че добре е гята, бе. Не е зле. Сега погледнах за пръв път. Бих казал поне девятка. Трябва да гледа такъв контент, който не е събнал. Осман трети пише да, пак няма съб. Сабскрайб бе, лак си пар, брат. Ти ако искаш да ма тропаш, брат, ще сабскрайбнеш първо. Чуваш ли ме халка? Чуваш ли ме халка? Смота на лакс. Ей, слушайте ме сега, мишки! Ей, слушайте ме! Заплащелна си. Не бе, заплащелна е, бе, сега. Сабскрайб, чат. И ще сърбаш, че казвам, яко ще сърбаш. Извинявам се, ето този човек ме притеснява. Извинявам се, тя е дъщеря ми, просто с къса презерватива и оттам нещата тръгнаха наопаки. Съжалявам. Капут. Ние, дами и господа, виждате двама неандерталци в джамбо. Според мен те просто са умствено изостанали, като малки не са ги били достатъчно. Чист пример е момент. Да, знам се какво. Не си пикае, бе. Влезнем. Не знам за какво е. Влизам много долу. Папо Робе. Чичето е болен. Чичето. Мега симпа тяга, ама без тяга. Влиза като тяга, влиза и не ляга. Не е сков. Маха маската.